Ехо, здравейте! Ако може да кажете дали се чува, дали се вижда. Като кода за днес, за днешното събитие е SoftUni в Slido, в Slido. Може да напишете SoftUni и там да отговорите. Супер! Гледам, че има вече някои, които пишат. Чуваме ли се добре? Вижда ли се добре? Би трябвало да виждате в момента екрана ми. Добре. Добре. Нека изчакаме минутка-две малко да се понапълни и можем да започваме. Добре. Споделям презентацията. Сега, за какво сме се събрали днес? Днес ще си говорим за три работещи стратегии за увеличаване на продажбите и печалбите на всеки един бизнес. Защо реших всъщност да направя вебинар на тази тема? Истината е, че причината не е много готина. И причината за това до голяма степен е със следните цифри, а именно, че 20% от бизнесите фалират през първите 2 години. 45% от бизнесите фалират в първите 5 години. И 65% от бизнесите фалират в първите 15 години. И ако си мислите, че това е информация, която е така съм си измислил от някъде, това съвсем не е така, така че можете и вие сами да я проверите. Като по-лошото обаче е, че всъщност в България процентът е може би дори по-висок. И често се говори, че над 80% от бизнесите издъхват още в първите 5 години. И каква е една от основните причини? Причините, разбира се, може да бъдат много, но една от основните е, че много от бизнесите страдат от липсата на достатъчно продажби и на достатъчно печалби. Защото каквото и да се говорим, ако един бизнес продава успешно и печели добре, той тогава може да реши проблемите с кадрите, може да реши проблемите с нужните инвестиции, може да се разраства, но ако няма продажби и печалби, всичко останало няма как да върви гладко. И защо всъщност това е важно за вас като маркетинг експерти или като бъдещи такива? Защо тази информация за вас е важна? Защото вие ще работите или работите с бизнеси. Вие помагате на бизнеси. И колкото по-полезни сте им, толкова по-безценни ставате вие като кадри. Без значение дали работите in-house вътре в някой бизнес. Без значение дали сте фрилансър. Без значение дали сте в някоя дигитална агенция. Когато говорим за дигитален маркетинг и за какъвто и да е бил маркетинг, целта е да бъдем в полза на бизнесите. И много често различните експерти в отделните сфери на дигиталния маркетинг задълбават много навътре в тяхната област. И както съм написал по-долу, понякога от листата не виждаме гората. Не съм сигурен дали беше така или е понякога от дърветата не виждаме гората. Та в този вебинар днес аз ще се опитам да ви покажа гората, т.е. да погледнем нещата малко по-отвисоко. Кой съм аз? Супер накратко ще се представя. Казвам се Павел Раев. Занимавам се с дигитален маркетинг вече над 7 години. В момента съм съсобственик на дигитална агенция Effective Agency, където сме се насочили към това да помагаме на различни бизнеси да генерират повече продажби, повече печалби и повече оборот чрез онлайн реклама, чрез Facebook, Google, имейл маркетинг, продажбени фуни и правилната рекламна стратегия. Имам няколко други успешни проекта, с които продаваме различни продукти.
Над 7 години имам опит в директните продажби в две от доста големите български фирми и бих определил себе си като някой, който вечно търси повече успех и развитие за мен и за хората около мен. Тук съм сложил и някои снимки с някои от хобитата ми. В снимката в ляво съм с приятелката ми и сме на море. Тук в снимката в дясно съм на планина, а в двете снимки по средата това е сина ми, казва се Калоян. Вече е доста по-голям от тия снимки, които съм сложил, но тези успях да намеря. Защо ще ви говоря за тези неща, които съм избрал като тема? Защото през последните години дигиталната ни агенция за маркетинг и дизайн е работила буквално с над 500 бизнеса. И това не го казвам с цел да се хваля или нещо такова, казвам го с цел да ви кажа, че знаем кои са нещата, които работят добре и нещата, които дават резултати. И тук под резултати визирам, няма да си говорим за лайкове, няма да си говорим за споделяния, няма да си говорим просто е така за рич, доколко хора сме достигнали, защото повечето бизнеси ги интересуват едни други неща и едни други цифри, а именно колко продажби правят, колко оборот правят и какви печалби имат в края на месеца. Та, какво ще научите и какво ще разгледаме в този вебинар? Ще разгледаме три работещи стратегии за увеличаване на продажбите и печалбите на всеки един бизнес. Без значение какъв е. Може да бъде онлайн магазин, може да бъде бизнес с един продукт, може да бъде услуга, може да бъде къща за гости, може да бъде хотел. Няма абсолютно никакво значение. Тези три стратегии са общо валидни за абсолютно всеки един бизнес. И във всяка една от стратегиите съм поставил 30 съвета, т.е. по 10 съвета, общо 30 съвета, които можете да приложите и да консултирате всъщност бизнесите, с които работите, да прилагат. И така, за какво ще си говорим днес? Първо ще си говорим за това как бизнесите могат да привличат нови клиенти. Като естествено, начините за привличане на нови клиенти са много, но тук съм се фокусирал на нещата, които работят онлайн, защото това е, нали, темата за днес. Тоест, тук сме се събрали дигитални маркетолози, ще си говорим за Facebook, за Google, за реклами и всичко останало. Тоест, естествено, че има и много други подходи, но днес съм се фокусирал основно на нещата, които могат да бъдат правени онлайн. Второто нещо е маржа. Или иначе казано, как бизнесите да увеличат средната стойност на покупките си. И третото е честота на покупка. Или иначе казано, как бизнесите да създават доволни клиенти, които се връщат отново, отново, отново и носят препоръки. Така, нека да започваме. Само да погледна в чата, чува ли се добре, вижда ли се, надявам се, че всичко е точно. Супер. Така, минаваме към първия стълб, първата стратегия, към която трябва да се фокусира всеки един бизнес, а именно как да привлича нови клиенти. Всичко започва от вниманието. Ако искаме да имаме продажби, ако искаме да имаме клиенти, ние трябва да можем да грабнем, буквално да грабнем вниманието на нашите потенциални клиенти. Ако нямаме вниманието им, ние не можем да им продадем нищо. Така че първата тема е кои са начините, чрез които можем да достигаме до повече клиенти. Кои са начините, чрез които можем да привличаме нови клиенти за нашия бизнес или за бизнеса, с който работим. Сега, тук съм сложил една картинка, която предполагам на всички им е ясна. Виждаме Facebook, виждаме YouTube, виждаме Google, виждаме имейли, виждаме TikTok, Instagram, Snapchat, LinkedIn, телефон и всичко останало. За някои от вас това сигурно е познато, но предполагам, че изникват два практически въпроса. А именно, кои всъщност са най-добрите канали и кои са най-добрите начини за достигане на потенциални клиенти в момента. Защото истината е, че повечето бизнеси, особено малкият и среден бизнес в България, няма как да инвестира, няма как да се фокусира във всеки един от рекламните канали. И това е напълно нормално.
повечето бизнеси са им достатъчни един, два, максимум три рекламни канала или три подхода, върху които да се фокусират, да станат много добри там и да започнат оттам да привличат клиенти. Няма как да бъдат навсякъде, това е ясно. Така че тук съм извадил в следващите слайдове, кои са от нашия опит най-най-най работещите в момента начини за достигане на клиенти. Всъщност не съм ги подредил по някаква степен, т.е. от това, което работи най-добре на първо място, до това, което е да речем на десето, макар че за мен това, което е на първо място и което съм посочил като начин за генериране на нови клиенти и на продажби, са всъщност рекламите в платформата на Meta с цел поръчки, с цел продажби. За мен, а и не само за мен, това в момента е царя на рекламата, може би за цял свят, но със сигурност за България. В България повечето бизнеси успяват да правят доста сериозни продажби, доста сериозни обороти и печалби благодарение на Facebook реклами. Писал съм Meta реклами, защото Facebook и Instagram, честно казано, ги броя за едно, като място, откъдето се рекламира, затова съм го кръстил Meta Ads. Така че рекламите в платформата на Meta, които са с цел поръчки, или иначе казано най-долното тук, което е Sales, са един от най-най-най работещите инструменти. И под работещи инструменти визирам, че буквално в България, само с Facebook реклами, имаме онлайн магазини, с които правим 6 и 7 цифрени обороти на година. 6-7 цифрени обороти единствено от Facebook реклами за поръчки. Така че това е един страхотен инструмент, който ако боравим с него правилно, можем да докарваме много добри резултати. Пак казвам, на нашия бизнес или на бизнесите, с които работим. На второ място съм поставил отново реклами в платформата на Meta, само че този път реклами, които са насочени с цел да генерират лидове. Сега, каква е разликата между това да имаме реклами за поръчки и да имаме реклами за лидове? Когато имаме онлайн магазин, да речем, и продаваме продукт, процесът на покупка е един. Когато обаче продаваме услуга, или консултации, или обучение, или някакъв по-скъп продукт, обикновено за да се случи продажбата, не е достатъчно потребителя да види една реклама, да влезе на сайта, оттам да добави в количка и да купи. Не, когато продаваме нещо по-скъпо и когато имаме бизнес с услуги, тогава целта на нашите реклами е да генерираме лидове, или иначе казано потенциални клиенти. Тоест, така да го кажем, това са сходни реклами, но едните са по-подходящи за продукти, докато другите са по-подходящи за услуги. Или пък за по-скъпи продукти, които под някаква форма изискват консултация. Така че на първите две места съм поставил Meta реклами, Facebook и Instagram реклами, като едните са за поръчки, другите са за генериране на лидове. В принцип мога да направя сигурно два вебинара само на тема Facebook реклами, тъй като това е основното нещо, което правим, нещо в което сме много добри, но в рамките на този вебинар само ще споделя най-най-най важните неща. Реклами за продажби, реклами за лидове. Това са двата най-ефективни типа кампании. Трафик, енгейджмент и всякакъв такъв тип неща. Да, ще ви докарат много лайкове, ще ви докарат трафик на сайта, но няма да докарат реални бизнес резултати за вашите клиенти. Така че това, което съветвам със сигурност, е да се насочите върху тези два типа кампании, спрямо зависимост какъв бизнес точно рекламирате и на какъв бизнес помагате. Третото нещо е добрия стар Google Search. Каквото и да си говорим, хората са се свикнали да влизат в търсачки, да търсят конкретни неща и Google тотално доминира пазара, особено в България. Така че Google Search кампаниите са много добри, когато имаме продукт или услуга, за които вече има готово търсене. Какво имам предвид? Ако имаме продукт, за който няма готово търсене, т.е. представете си, че правим нещо иновативно или пък примерно пускаме някаква книга, няма как съответно потребителите да търсят такова нещо, защото те дори не знаят, че съществува. Т.е. чрез Google хващаме хората, които вече знаят, че имат проблем и търсят решение. Т.е. разликите между Facebook и Google рекламите са до голяма степен в обхвата. С Google хващаме
доста по-малък като обем потенциални клиенти, но обикновено са тези, които са по-осъзнати и знаят какво точно искат, знаят какво точно търсят. Докато с рекламите в Meta, с рекламите в Facebook и Instagram, хващаме и тези, които вече търсят нещо активно, но и хващаме много по-голям обем от хора, които може би все още не са осъзнали, че имат проблем, може би все още не са осъзнали, че искат този продукт, и ние можем през рекламата си да ги стимулираме те да помислят дали това не е продукт или услуга, от която имат нужда. Така че има доста разлики между Facebook и Google. Никога не е едното вместо другото. И единия рекламен канал работи добре, и другия рекламен канал работи добре. Когато е микс от двата рекламни канала, още по-хубаво. Google Performance Max. Това отново е супер рекламен канал, с който можем да достигаме до нови клиенти, да правим продажби, да генерираме лидове. Като каква е разликата между Google Search и Google Performance Max? Тук на снимчицата отдолу е така доста добре изобразено. С Google търсачката нашите реклами излизат единствено в търсачката на Google. Докато с Google Performance Max, то оттам идва името, че сме максимално в много платформи, максимално много формати, по максимално много начини достигаме до нашите потенциални клиенти. Чрез Google Performance Max достигаме до тях през YouTube, през дисплей или иначе казано през други сайтове, излизаме в търсачката, излизаме в Gmail, излизаме в картите. Та Performance Max е най-новия така сериозен тип кампания на Google, който е доста по-обхватен от Search-а. Също съществена разлика е, че докато в Search излизаме само под формата на текстова реклама, в Google Performance Max излизаме и под формата на текстова реклама, и на картинки, и на видеа, което е доста ефективно и доста обхватно. Така че със сигурност не е за подценяване. Google Performance Max е много, много, много добър канал за достигане до клиенти. Пето място. Създаване на съдържание в социалните мрежи. Сега ще върна първите 4 и малко ще коментирам какви са разликите между първите 4 и петото. Тук си говорихме основно за реклами в две от платформите и съм изборил два от моя опит, поне най-успешните типове кампании. Тук обаче си говорим за реклами, за платени реклами. Тоест тук си плащаме с пари. Слагаме пари, рекламата ни тръгва и днес почва да работи за нас. И обикновено дава резултати веднага. И поддава резултати веднага, не визирам, че пускаме реклама и веднага заваляват поръчките или веднага идват потенциалните клиенти. Нито една платформа не може да ни гарантира това нещо, но може да ни гарантира, в случая Facebook рекламите ни гарантират определен брой показвания, определен брой импресии на нашите реклами, докато Google съответно ни гарантира определен брой импресии и кликове, т.е. Google ни таксува на брой кликове. Тук при създаването на съдържание ние не си плащаме с пари, но си плащаме с усилие. Тоест, един бизнес може да прави продажби, може да има печалби, може да достига до клиенти, без да дава никакви пари за реклама. Това е така, но разликата е, че тук нещата стават доста, доста, доста по-бавно, случват се с натрупване и обикновено това е процес, който при някой може да отнеме месеци, при други години, т.е. това е по-така дългосрочната игра. Но със сигурност създаването на съдържание, особено в момента бих казал в TikTok, е супер полезно за бизнесите, така че ако се фокусирате в някоя от тия платформи и искате да се фокусирате върху органик съдържанието, т.е. не върху платените реклами, ако повече ви харесва контента, правенето на видеа и всякакъв такъв тип неща, TikTok в момента е супер платформа, Instagram до някъде, в Facebook органичния рич става все по-малък и все по-малък, но като цяло факт, че чрез създаване на полезно, интересно и от време на време продажбено съдържание, съответно можем да достигаме до нови клиенти. Много важно е да споделя, че всичките неща, които ви давам като съвети, те не са едното вместо другото. Напротив, именно това е идеята, да ви дам различни посоки, различни инструменти, различни подходи, които дават резултат, и когато ползваме и този, и този, и този, и този, и всеки допринесе с някакъв процент,
цифрите в края на месеца за бизнеса, с който работите или съответно за вашия бизнес, могат да бъдат значително, значително по-добри. Така че създаването на съдържание е нещо, което с дългосрочно натрупване със сигурност допринася. Ако към него прибавим и реклами в различните платформи, още по-добре. Така, като точка номер 6 съм сложил продажбена фуния, или някои им казват лендинг страница, други им казват целева страница, четвърти им казват one page сайт. Истината е, че си говорим за едно и също нещо. Защо съм го сложил тук при инструмент, с който можем да правим повече, т.е. да достигаме до повече нови клиенти и да имаме повече нови клиенти? Сложил съм го тук, защото много често, не винаги, но много често целевите страници, фуниите, конвертират много по-добре от стандартните уебсайтове или от стандартните магазини. Т.е. conversion rate-а, предполагам повечето от вас знаят какво е conversion rate, но най-просто казано, ако 100 човека днес влядат на вашия уебсайт и един човек от тях купи, това е 1% conversion rate. Ако 5 човека купят, това е 5% conversion rate. И много често това, което наблюдаваме, е, че при лендинг страниците, при продажбените фунии, процента на конверсии е много по-висок. Пак казвам, не винаги, но в доста от случаите. Така че това е важно, защото ако ние като бизнес или като експерти в сферата на дигиталния маркетинг започнем да генерираме потенциални клиенти през реклами за поръчки, през реклами за лидове, през Google Search, през Google Performance, през създаване на съдържание в социалните мрежи и ги насочим, всичкия този трафик го насочим към един уебсайт, има огромно значение колко този уебсайт конвертира. И ако успеем чрез лендинг страница, чрез продажба на фуния да имаме по-голям conversion rate, то тогава усилията и разходите, които инвестираме в реклама и в създаване на съдържание, ще ни даде много, много по-добър резултат. Защо всъщност това работи доста добре? Няколко причини. Първо, структурата на лендинг страниците е доста по-упростена. И упростена не го казвам като нещо лошо, напротив, под упростена визирам, че е много по-лесна за ползване, много по-ясна с един call to action. Тоест, ако влезем на една целева страница, там можем или да си купим, или да излезем. Или пък ако става въпрос за някаква регистрационна форма, или да се регистрираме, или да излезем, чисто като потребители. Докато когато попаднем в един стандартен уебсайт, нека си кажем истината, много от уебсайтовете в днешно време все още са потресаващо зле. Включително и онлайн магазините. Редовно имаме онлайн магазини, с които работим, продуктовите страници са ужасни, бутоните са с сив цвят, добавяш количка, не разбираш, че нещо се е случило, в чекаута трябва да попълниш адрес, държава, пощенски код, регистрация за сайта и всякакви такива глупости, които правят процеса супер тромав, супер сложен. Така че продажбените фунии са много по так, влизаш, добавяш количка, купуваш, чао и излизаш. Всичко се случва за секунди. И няма толкова много разсейващи фактори. Защото в онлайн магазините, в стандартните уебсайтове се случва, че има много продукти, има секция, блог, контакти, не знам си какво, не знам си що, и потребителите влизат, ровичкат, гледат и накрая нищо не правят. Нито купуват, нито се оставят данните под някаква форма и резултата в края на деня не е окей. Тоест, conversion rate-а е нисък. Друго важно, което е като някакво предимство за целевите страници, е, че самата им структура е доста по-продажбена. То там идва името, но там имаме доста повече фокус върху ползите, доста повече фокус върху това кой е идеалният ни клиент и да покажем, че този продукт или услуга е подходящ за него. Да покажем отзиви, да покажем гаранция, да покажем социално доказателство. Тоест, структурата на фуниите, на лендинг страниците е такава, че най-просто казано продава повече. Друга много добра тактика е създаването на лид магнити. Какво е лид магнит? Лид магнит обикновено е нещо безплатно. В най-честия случай е нещо безплатно, което
е като магнит за нашите потенциални клиенти. Тоест, то привлича внимание, привлича потенциални клиенти. И това, което се случва е, че ако, примерно, представете се като някакъв пример, че продаваме някакво обучение, което струва 200 лева. И пуснем реклама директно за продажби. Може да се случи така, че примерно цената ни за реализиране на една продажба е 20 евро. Тоест, инвестираме 20 евро и един човек влиза и си купува нашето обучение, което струва 200 лева. Чисто като пример. Ако обаче създадем безплатна книжка или безплатен вебинар или безплатно обучение или безплатен тренинг, с който не продаваме директно обучението, а го продаваме с малко по-дълъг процес, т.е. привличаме клиенти с нещо безплатно, което те търсят, което ценят и което им дава стойност. Тогава вероятно с тия 20 евро, които, да речем, в единия случай за директна продажба на някакъв продукт, в случая да речем обучение, давам го просто като пример, с тия 20 евро вероятно ще генерираме, да речем, 200-500 потенциални клиента, които след това, ако да речем 2-3-5% от тях минат към платения продукт, към основния продукт, в края на деня излиза така, че ние хем имаме повече продажби, хем имаме и много повече хора, до които сме достигнали, много повече лидове, много повече хора, които сме им дали стойност и в даден момент биха се сетили за нас и биха купили от нас. Така че това е идеята на лид магнитите, най-общо казано по-ефтино да ни докарва повече трафик и този трафик в последствие да купува. Така че лид магнитите са супер, супер вариант за привличане на нови клиенти. Много хора се заблуждават, че те работят само за дигитални продукти и само за обучения. Не, работят в абсолютно всяка една сфера. Дори да продавате физически продукти, дори да продавате видеокамери, да продавате ремонт, каквото или вашия клиент, каквото и да продава, винаги може да се измисли нещо, което да е безплатно и да бъде полезно за, за потребителите на този продукт или услуга. Така че лид магнитите – страхотен инструмент. Така, фронт-енд продукт. Сега, тук малко има доста сходства, но не са едно и също нещо. Основната разлика, да я кажем, че фронт-енда си е продукт, който струва нещо, а лид магнита е нещо, което е безплатно. И обикновено фронт-енда е все едно входната вратичка към вашия бизнес. Тоест, или за бизнеса на вашите клиенти. Ако искате да докарвате повече клиенти за вас или за бизнесите, с които работите, супер съвет е да им кажете, нека да направим нещо, което е ефтино, което е достъпно, което ни вкарва клиенти, които след като си купят фронт-енд продукта, вече имат доверие в бранда, имат доверие в бизнеса и са много по-склонни да направят и следващи, и следващи, и следващи покупки. Много от най-големите бизнеси го ползват под някаква форма, защото това работи безотказно. Днес, докато правих презентацията, написах всъщност фронт-енд продукт, за да намеря някаква картинка, която да сложа. Така и не намерих. Но ми хареса ето това описание, което е The front-end is the first product that a new customer buys. Тоест, идеята на фронт-енд продукта е да не вкарва първите продажби, да не вкарва нови клиенти. И за да не е така само в теорията, дам някакъв пример. Защо в момента повечето известни хора или хора, които имат бизнес, пишат книги? Не е за да имат печалба от книгите. Не казвам, че не може прямо да се печели от книга. Но реално книгата е един такъв прекрасен фронт-енд продукт. Защото ако... всъщност няма значение коя е сферата. Ако ще клиента или ние да сме адвокат, счетоводител, лекар, психолог, ако имаме книга и аз прямо като потребител си купя книга от някой специалист в някаква сфера, след това съм много по-склонен да си купя основната му услуга или обучение, тъй като вече съм консумирал нещо от него. Та, пак казвам, лид магнита е нещо подобно, т.е. лид магнита и фронтенда са нещо подобно, но да речем, че лид магнита е безплатното, фронтенда е нещо много ниско платено. В чужбина, да речем, една от така добре работещи тактики е купи си тази дигитална книжка за $5. И
какво си кажеш, 5 долара, те я продават на загуба. Със сигурност се продават на загуба или на някаква... Не, няма как да е с печалба, със сигурност е на загуба, но вкарват нови клиенти в бизнеса. Реално това им е фронтенда. И когато имаш един добър фронтенд продукт, подплатен с един сериозен бекенд от вече много-много продукти, повече и по-скъпи, бизнесът заработва. Така, имейл маркетинг, и нарочно съм написал към генерираните лидове, които все още не са ни клиенти. Защо? Защото тази първа точка си говорим за това как да привличаме нови клиенти. В следващите слайдове ще си говорим за това пък как да връщаме клиенти. Но тук в тази точка говорим за имейл маркетинга като инструмент, който ни носи нови клиенти. И сам по себе си имейл маркетинга, за да ни носи нови клиенти, трябва да имаме база от клиенти, от потенциални клиенти, които все още не са купили. Така че тук вече може да хванете логиката от комбинациите. Имаме лид магнит, имаме фронтенд продукт и после чрез имейл маркетинг правим тия потенциални клиенти от лид магнита реални клиенти, а тия от фронтенда ги вкарваме към по-скъпите продукти и услуги на бизнеса. Така че една заблуда е, че имейл маркетинга работи само за това да връщаме текущи клиенти. Не, имейл маркетинга работи за това да имаме повече и нови клиенти. Друг пример. Има супер флоуве, които имейл флоуве, т.е. поредица от автоматизирани имейли, които са да речем за изоставена количка. Т.е. някой влиза в онлайн магазина, добавя в количка, оставя си имейл, телефон, обаче там нещо не си я завършва. Да, да, обаче, примерно, Klaviyo и Shopify са хванали имейла и вече този потенциален клиент влиза в една поредица от имейли, която подпомага потенциалния клиент да се върне и да завърши поръчката си. Така че имейл маркетинга е инструмент, с който можем да подпомогнем това да имаме и повече нови клиенти. И 10. Съвместна работа с подходящи за бизнеса инфлуенсъри. Сега много е специфично какъв е бизнеса, какви са продуктите, кой е идеалният ни клиент. Тоест не всеки инфлуенсър е подходящ за всеки бизнес. Напротив, дори това, което забелязваме от нашата работа, е, че по-малките инфлуенсъри, така наречените микроинфлуенсъри, не знам нали точно как са категоризирани, но по-малките инфлуенсъри с по-малка, нишова, тясна аудитория, на която хората имат доверие, са дори повечето пъти по-добри от тия големите инфлуенсъри, които имат много последователи, но те са просто популярни. Те са популярни, но не са толкова влиятелни в някаква конкретна област от живота на нашите потенциални клиенти или на потенциалните клиенти на бизнеса, с който работим. Така че работата с инфлуенсъри е супер. Въпросът е да подберем точните и подбора на точните става с тестване, с пробване. Така е между другото и по всички останали точки. Няма как да предвидим кой ще бъде най-подходящия лид магнит за бизнеса. Ние може да си мислим едно, друг да си мисли друго, трето, тестване. Няма как да знаем кой ще е най-добрият фронтенд продукт за даден бизнес. Тестване. Пробваме един, втори, трети, виждаме кой работи добре. По същия начин е и с рекламите. Не е да пуснем една реклама и да се молим, оле дано заработи. Не, пускаме 5 реклами. Пускаме различни аудитории. След като видим коя как се представя, спираме. После пускаме нова и така нататък. Тоест, тестването е валидно както за това да намерим подходящ инфлуенсър, така и за създаването на фронтенд продукти, на лид магнити и на различните реклами. Така че минавам отново по точките супер набързо. Ако сте сметнали, че са ви полезни, може да си ги запишете. На първо място мета реклами за поръчки, за продажби. На второ място мета реклами за генериране на лидове. Много важно, не е вебинар за Facebook, но когато изберем кампании за продажби или когато изберем кампании за лидове, нека тези лидове ги събираме в уебсайта. Тоест, предния тип кампании за конверсии, както се казваха, сега фактически са за продажби и за лидове, с оптимизация обаче към уебсайта. Трето, Google търсачката. Четвърто, Google Performance Max.
Пето, създаване на съдържание в социалните мрежи. Тук много не влязох в някаква конкретика. Ако мога да дам някакви съвети, хубаво е да имаме 3-4 основни типа съдържание. Съдържание, което забавлява, съдържание, което образова, съдържание, което вдъхновява. Това са трите типа основни типове съдържание, което е добре да споделят различните бизнеси. Много добре работят също отзиви, реални резултати и всякакъв такъв тип неща. Но да, в рамките на 2 часа няма как да влезем в супер дълбочина по всяко едно от тях. Имайте предвид, че можем да направим вебинари за всяка една от тия точки по-отделно. Но както написах в началото, понякога от дърветата не виждаме гората. Така че сега гледаме малко по-отгоре на бизнеса, малко по-отгоре на дигиталния маркетинг. Добре, продажба на фуния, на коя черта лендинг страница, кой както иска да му казва. Важното е, че работи и дава добри резултати. Седмото е лид магнити. Осмото е фронтенд продукти. Деветото е имейл маркетинг към генерираните лидове, които все още не са ни клиенти. И десето, съвместна работа с подходящи за бизнеса инфлуенсъри. Добре, минахме по първата точка, която е за това как можем да помагаме на бизнесите или съответно на нашия бизнес да привличаме повече нови клиенти. Сега обаче ще си говорим за това как бизнесите да увеличат маржовете си и средната си стойност на покупка. Да, всички тия неща, които споделих по-рано, те си работят, те са супер и сами по себе си, и в комбинация и така нататък, но нито един бизнес, ако иска да расте стабилно, да печели добре, не може да разчита само на това да генерираме нови клиенти. Това не е сериозно. Всеки един бизнес трябва да, Питър Дракър го е казал, маркетинга е да привлича и задържа клиенти. До сега си говорихме за това как да привлича, в следващите слайдове ще говорим за това как като ги привлечем да продаваме повече, по-скъпо и съответно как после тия клиенти да ги задържаме. Така че какво е решението? Останалите две неща, именно как да помогнем на бизнесите да увеличат средната си стойност на покупка и как бизнесите да увеличат честотата на покупка и да имат доволни, редовни клиенти. Тук леко може да се отплесна, но за мен лично един бизнес, за да кажем, че е успешен, че е стойностен, че е полезен, такъв един индикатор е да има много препоръки, които са основата на този бизнес. Тоест, ако един бизнес в даден момент започне да работи на препоръка и почти без реклама или с никаква реклама, това е един страхотен индикатор, че в бизнеса има много-много потенциал и се прави нещо стойностно. Така, как на практика да увеличим средната стойност на покупка от всеки нов клиент и да печелим повече, или съответно бизнеса, на който помагаме, да печели повече. Сега, тия неща тук може да ви се струват някои от тях странни, смешни, как така пакети, 2 броя, 3 броя, 5 броя, ми те не се ли сещат сами да го направят. Ако искате след вебинара, влезте в няколко онлайн магазина, направете си сами проучването и вижте. Супер просто, супер елементарно и много бизнеси, много магазини не го правят. Едни най-обикновени пакети с 2 броя, с 3 броя, с 5 броя. Като съответно, нали, естествено, когато хубаво е 2 броя, 3 броя, 5 броя да са с по-ниски цени, за да е по-атрактивно. Много бизнеси не се сещат, не го правят. И когато ние почнем работа с даден клиент, ние си имаме един такъв списък с буквално 60 и няколко точки. Тук ви представям около 30, които са така основни, но ние имаме списък с 60 и няколко, не знам вече дали не са и повече. И при стартиране на работа много често минаваме по списъка и правим е така, това е направено, това не е, това е направено, това не е. И много често това не е направено, а е супер елементарно. Да се сложи един пакет от 2-3 броя, от 2 броя, от 3 броя, от 5 броя или запитване за по-големи количества и по този начин така и така сме направили някакви усилия, дали сме някакви пари за реклама да привлечем клиент и ми. Нека да продадем повече. Не е ли окей това?
Второто нещо е бъндали. Доста подобно на първото, като тук разликата е, че съответно в пакети става въпрос за пакет от няколко броя от един и същи продукт, докато при бъндалите са съответно комбинация от допълващи се продукти. Отново супер лесно, супер работещо и много бизнеси не го правят. Трето, тук съм записал отстъпка или бонус над определена сума. Тоест, може да речем, при покупка над 100 лева получавате 10% отстъпка. Може да бъде при покупки над 100 лева получавате бонус еди си какво, бонус еди си що. Или при покупка над 100 лева получавате безплатна доставка. И всякакъв такъв тип неща. Просто е от огромно значение да работим за това днес, ако в бизнеса ни влязат 20 клиента, вместо да им продадем на стойност хикс, да им продадем на стойност хикс по 1.1, по 1.2, по 1.5, на по-висока стойност. Някой път в края на деня не е толкова важно само колко клиенти сме придобили, а също колко, на каква стойност, какъв оборот са ни направили. Така че е хубаво да ползваме тия лесни за прилагане стратегии. Четвърто, upsell, cross-sell оферти с one click, т.е. допълващи продажби с one click upsell. Това може да се случва. One click upsell е нещо, което го позволяват някои платформи, други платформи не го позволяват. Може да се прави на ниво сайт, може да се прави на ниво телефон, може да се прави на ниво имейл маркетинг, т.е. има различни подходи. Каква обаче е идеята? Аз влизам в даден сайт и си купувам някакъв продукт. И съответно на следващата страница, след чекаута, след като вече съм се завършил покупката, ми излиза една нова страница, която казва: "Хей, супер, твоята поръчка е успешна. Благодарение на нея може да се възползваш от едно уникално предложение, което е само сега. И то е с този процент намаление. Описи го, добави се го само с един клик." И по този начин отново супер лесно, супер ефективно дигаме цената на, т.е. дигаме средната стойност на покупка. Така че one click upsell или може този upsell да бъде направен по телефон. Какво има предвид? Хората, които обработват поръчките, не трябва да са само като една централа, която да, здравейте, адреса и така нататък. Отделете малко, хубаво е да се отдели малко време на клиента, да си каже какво допълнително може да си закупи, защо да си го закупи, как ще му бъде полезно. Така че upsell-ите могат да бъдат правени, както тук е визуализирано на страница в сайта, могат да бъдат направени по телефон, могат да бъдат направени дори и по имейл, т.е. автоматизирано. Пример, наскоро си купих, айде да направим реклама, купих си ето този продукт и веднага получих имейл, който е след няколко минути, вместо да имам само транзакционен имейл, в него имаше: "Ако искаш, добави се с процент отстъпка и това, докато все още обработваме поръчката ти." И съм сигурен, че едно 10-15-20% от хората правят допълнителни продажби по имейл. По имейл. Така че, upsell, cross-sell оферти на ниво сайт, на ниво телефон и на ниво имейл. Са, важно, за да е успешен, само да вметна някои неща. За да бъде успешен, първо трябва да бъде атрактивен, второ трябва да бъде лимитиран. Нали? Трябва да е някаква оферта, която наистина е само сега, само сега получават този процент отстъпка и го няма никъде другаде, откъдето могат да се го вземат. Тоест, истинска реална отстъпка, която си заслужава. Хубаво е на тия места, които са с пакетите, с бонусите, с upsell-ите, офертите са атрактивни. Тоест, пак казвам, бизнесът така и така е инвестирал някакви усилия, някакви средства за реклама. Така че по-добре дори и с един лев да спечели повече, това си е разлика. Така че хубави атрактивни оферти, за да купуват потребителите повече. Така, тук отново си говорим за upsell, cross-sell оферта, която обаче е така наречената bump оферта. Кой е bump оферта? One click upsell е нещо, което излиза след чекаута и потребителя се добавя с един клик на следващата страница.
Докато бъмп офертата е, отново се добавя с един клик, но той е на ниво чекаут. Тоест, виждате тук, имаме чекаут на някакъв продукт, в случая билкови пластири за уши, които струват 20 лева и на ниво чекаут има добави си втора бройка с голям процент отстъпка. Само за 9,90, т.е. на половин цена. И потребителя вижда и сега, ми що не, клика си втората бройка на половин цена и вместо да има оборот 20 лева, този магазин има оборот 30. И днеска ако направи 20 поръчки и повечето се вземат по две бройки, разликата е немалка. Така че отново това са сходни неща, upsell, cross-sell, downsell. Въпросът е начина, мястото, където ги позиционираме в процеса на покупка и инструмента, с който достигаме. Така. Шесто нещо е въвеждане на консултативна продажба. Какво ще рече консултативна продажба? Буквално консултативна продажба, т.е. подпомагаме клиента да вземе решение. Не сме манипулатори, не сме търговци, а сме хора, които помагат на клиента да вземе правилното решение за себе си. Това може да го правим през лайв чат, може да го правим през телефон, може да го правим дори и в среща. Но важно е да уточним такъв тип консултативна продажба, която отнема времето на човек от бизнеса да я направи, си заслужава, когато става въпрос за по-скъпи продукти. Сега, няма как, нали, да продаваме тениски за 20 лева и да консултираме човека, ами вземи си тая с розовия цвят или тая с синия. Не, тук говорим когато е техника, климатици, термопомпи, инструменти, такъв тип неща, които са не са толкова импулсивни покупки, а са продукти, които са по-скъпи, на висока стойност, с голяма важност за клиента, които са с някаква инвестиция, някаква по-сериозна инвестиция, и потребителите обикновено имат нужда да питат. Така че може да кажете на бизнесите, с които работите, продаваш скъпи продукти, служи се на телефона, на сайта една контактна форма, която е безплатна консултация, или служи се един телефон, който е кликаем директно да набира експерт по темата. Това работи. Така, седмо, програма за лоялност с кешбек. Или иначе казано, при по-висока сума потребителите да печелят повече точки и по-голям процент отстъпка за следваща сума. Това е до някъде сходно с отстъпка или бонус над определена сума, но идеята е малко по-различна. Тук хем вдигаме до някъде, нали, средната стойност на покупка, маржовете, но и до някъде стимулираме след това тия клиенти да се върнат отново. Така че малко е 2 в 1. Всъщност те повечето следващи тактики са 2 в 1, но това също е много добре, защото ако има някакъв процент отстъпка с кешбек, лоялност и такъв тип карти, хората свикват да си купуват от едно място. И между другото, ние хората, като човешки същества, работим с навици. И ако свикнем да си купуваме от определен бизнес, от определен магазин, определен онлайн магазин, за нас това става лесно. Всеки път, когато правим нещо ново, то не ни е приятно, то е трудно, то изисква усилие. Така че нека помогнем на нашия бизнес или на бизнесите на нашите клиенти да улеснят потребителите си и потребителите им, клиентите им да купуват отново и отново от тях. Така, тактика номер 8 е даването на гаранция. Сложил съм я при средна стойност на покупка, но тя до голяма степен подпомага conversion rate-а и съответно придобиването на нови клиенти. Така че тази тактика отново е 2 в 1. Но когато имаме хубава, ясна гаранция, разписана, описана на сайта ни, и потенциалните клиенти знаят, че няма риск за тях, т.е. дори да объркат, дори да не им хареса продукта, имат гаранция и могат да се го върнат, това им дава чувство на спокойствие. И когато те са спокойни и няма при тях риск, а риска е при нас или съответно при бизнеса, тогава те са склонни да купуват за по-големи суми. Девето, социално доказателство, или иначе казано, ревюта.
когато видим отзиви, когато видим известни хора, които ползват даден продукт, това работи, това отново успокоява мозъка на клиентите и те си казват, окей, това е продукт, който си заслужава, нека да си купя, даже ще си купя по няколко бройки. Така че може да се ползва на ниво сайт, може да се ползва на ниво реклама, може да се ползва на ниво споделяне на съдържание, може да се ползва като коментари под рекламите. Като цяло, добрите отзиви работят прекрасно и подпомагат както това да придобиваме нови клиенти, така и тези клиенти, които придобиваме, да купуват на по-голяма стойност. Ограниченост в време или бройки. Ако знаем, че нещо, което искаме, може да изчезне в даден момент, ние сме склонни да действаме сега и сме склонни да се запасим с по-големи количества. Пример, минерална вода. Ако случайно стане нещо, че затворят тук града, няма да има доставки следващите седмици, спират водата, това, което ще се случи, между другото, пример от преди няколко години, което се беше случило с солиото по време на пандемията, мисля, че, или с туалетната хартия. Няма да има туалетна хартия и няма да има олио. И какво се случи? Всички хора отиват в магазина, бият са там чудеси, нали, цирк глобус, но вземат по повече, грабят, защото не са сигурни дали след това ще има отново този продукт. Та ограничеността работи. Въпросът е бизнесите да я правят по така един елегантен и морален начин, а не да лъжат. Как могат да го правят? Нещо, което сме забелязали, че работи добре, е да дадем ограниченост в времето или в бройките на бонуса, който даваме към продукта. Така че може да не кажем, че продукта ще свърши, защото обикновено това е лъжа. Но можем да кажем, до тази дата към този продукт получаваш ето този бонус. След като мине тази дата, този бонус го няма. И съответно хората са по-склонни да действат сега и са по-склонни да купуват за по-големи количества, което отново е 2 в 1 и помага на бизнесите хем да привличат повече нови клиенти, хем да си увеличат средната стойност на покупка. Така, да обобщим нещата от стратегия номер 2 за вдигане на средната стойност на покупка, какво могат да правят бизнесите. Пакети, 2 броя, 3 броя, 5 броя и така нататък. Бъндали, или иначе казано пакети от комбиниращи се продукти. Отстъпка или бонус над определена сума. Upsell, cross-sell, down-sell оферти директно в сайта, на ниво телефон, при потвърждаване на поръчката, по имейл, чрез бъмп оферта, по всички възможни начини. Това, което искам да ви споделя, понеже ежедневно водя такива разговори с наши клиенти, това сега помага ли? Ама по имейл ли да го направим или по телефон? Ама с Viber ли или с Facebook? Еди си какво, еди си що? Правим всичко възможно. Защото това помага с 2%, онова помага с 3%, онова помага с 5% и накрая след месец, 2-3, ако почнем да прилагаме всичките, се случва така, че бизнеса върви нагоре, рязко. Така че опитвайте се да споделяте на вашите клиенти, на бизнесите, с които работите, че няма магически хапчета, няма едно нещо, една тактика, една стратегия, която ако направят и видиш ли, бизнеса тръгва мега рязко нагоре. Не, бизнесът е дългосрочна игра, има много компоненти и трябва да работим по всеки един от компонентите, за да се реализират добри резултати. Въвеждане на консултативна продажба, програма за лоялност с кешбек и долните три, които всъщност са 2 в 1 и помагат много и за привличането на нови клиенти, а именно даването на гаранция, социално доказателство и ограниченост. Може да бъде ограниченост във време или ограниченост в бройки. Само да ми потвърдите, чува ли се, окей ли е, интересно ли е. След като минем нещата по слайда, съответно ще има част за въпроси и отговори. Добре, гледам, че има коментари, супер. Така, минаваме отново към презентацията. Така, вече знаете коя е стратегия номер 2, а именно
Маржа. Дигането на средната стойност на покупките на бизнесите, с които работите, или съответно на вашия бизнес, понеже не знам повечето тук дали сте в сферата на дигиталния маркетинг като собственици на бизнес или като хора, които работят с клиенти. И така, стратегия номер 3, върху която трябва да се фокусира всеки един бизнес, е честотата на покупка. А именно, как бизнесите да създават доволни клиенти, които се връщат отново и отново и носят препоръки. Пак ви казах малко по-рано, за мен индикатор, че един бизнес е стойностен, е, че има клиенти от препоръка. И съответно, за някой може да бъде кофти да го чуе, но индикатор, че този бизнес не е много добър, е, че няма клиенти по препоръка. Така, lifetime value. Това е най-важната статистика, т.е. най-важната метрика по-скоро, свързана с честотата на покупка, а именно това е пожизнената ценност на купувача. Или иначе казано, колко един клиент изхарчва в даден бизнес за целия си живот като клиент на бизнеса. Т.е. представете си, че аз ставам клиент на SoftUni, примерно, купувам си техен курс и ако примерно си купя един техен курс, пожизнената ми стойност е цената на този курс. Обаче си купя един, след това втори, след това трети, след това пети, пожизнената ми стойност става много по-висока. Нали така? Така че бизнесите трябва да се фокусират не само върху еднократни продажби, а върху това да задържат клиентите си. А и точно така, като точка номер една, точка номер едно, която съм записал, е: бизнесите трябва да се фокусират върху полезността за клиента. Собствениците на бизнес и ние като маркетинг експерти, помагайки на различни бизнеси, трябва да харесваме клиентите си и да искаме да им помагаме. Не се фокусираме върху продукта, фокусираме се върху клиента. Фокусираме се върху неговите нужди, върху това какво той иска, върху това как можем да му помогнем. И тогава това нещо, даже не знам как да го опиша, някой път просто се усеща. Дори в нашите реклами, в нашите послания, в начина по който говорим, в разговорите по телефон. Когато имаме фокус върху полезността, човека от среща, ако е читав естествено, винаги има едни 5% ръбове, с които няма смисъл да се работи, но ако човека на среща е читав, той ще усети, че ние искаме да му помогнем, че искаме да сме му полезни. Така че бизнесите трябва да се научат да харесват, да уважават и да помагат на клиентите си. Това е формулата, за да ги задържаме през времето. Така, стратегия номер 2, т.е. тактика номер 2, много добре работи при бизнеси с услуги, при лични брандове, но като цяло е валидно за всеки един бизнес, е изграждането на цялостна стратегия на бизнеса или така наречената стълбица на стойността. Тук е разписан следния пример. Ако сме експерт в дадена сфера, е хубаво да имаме продукти и услуги на различни ценови нива, на различни ценови категории. Хубаво е да имаме безплатно съдържание, да имаме, да речем, някаква ефтина книга, след това да имаме някакво достъпно обучение, след това да имаме някакво по-скъпо обучение, още по-скъпо консултации, програми и така. И това, което се случва, е, че даден клиент идва при нас за нещо безплатно, след това минава на нещо платено или от обучение, което е по-ефтинко и достъпно, минава на лични консултации или минава в някаква по-скъпа програма. Така че стълбица на стойността е една прекрасна стратегия, с която хем сме по-полезни на клиентите си, тъй като с продуктите на различните нива даваме различна стойност, хем съответно и бизнеса печели повече, защото задържа клиентите през времето. Друго нещо, което е изключително важно, не се очудвайте защо, примерно, iPhone всяка година пускат нов модел. И Samsung го правят, и Audi го правят, и Mercedes го правят, и всеки един голям бизнес го прави. Трябва постоянно бизнесите да търсят, да разработват и да създават нови допълнителни продукти. Дали ще бъде по-нов модел, следващия модел, дали ще бъде нещо допълващо към продукта. Това е нещо, което работи
и по този начин задържаме клиентите. Така че, ако работите с бизнеси, консултирайте ги, давайте им съвет непрестанно да тестват и да мислят нови продукти. Дали ще ги произвеждат те, дали ще ги внасят, дали ще са на афилиейт, всякакъв такъв тип неща, това са детайли, но истината е, че повече продукти, повече възможност за продажби и повече възможност за задържащи се клиенти. Дадох примера с iPhone-а. Аз не съм някакъв фен на iPhone или нещо такова, но съм чувал, познавам и знам хора, които си купуват iPhone 12, след това до година си купуват 13, после 15, 16, не ги знам докъде са в момента. А те са, каже речи, един и същи продукт. Но хората искат новото. Нещо много важно. Последваща комуникация. Дали ще бъде по телефон, дали ще бъде през имейл, дали ще бъде дори един промокод, който дадем при поръчка и там има някакъв, да речем, QR код, с който да се върнат на сайта или да ни звъннат. Важно е клиентите да бъдат задържани през времето, което се случва с последваща комуникация. И ще се изненадате, но процента на бизнеси в България, особено примерно на онлайн магазини, понеже си говорим за основно за дигитален маркетинг и онлайн магазините са един добър пример, много рядко има онлайн магазини, които звънят на клиентите си, на текущата си база от клиенти, а те вече са купили от тях и се фокусират отново върху реклами и под никаква форма не обгрижват текущата си база от клиенти. Телефон, имейл маркетинг. Това са неща, които работят и трябва да се прилагат. Пето, което до някъде е свързано с четвърто, но не е точно същото, е създаване на общество около продукта. Все повече ще видите към някои брандове, към някои бизнеси, към някои продукти да има бонус, който е влез в нашата общност, влез в нашата Viber група, влез в нашата Facebook група. Каква е идеята? Идеята е, че общностите работят и те работят до голяма степен без бизнеса да прави кой знае какво нещо допълнително. Така че супер идея е да консултирате бизнесите, с които работят, да си създадат група. Защо да не вкарат всеки един техен клиент там и след това клиентите да казват, примерно, този продукт го харесах, си го купих, беше много добър или примерно това не ми хареса, или да качват отзиви, да си говорят помежду си, на база обратната връзка от тях, съответно бизнеса да види какво те харесват, какво не. Тоест създаването на някакво общество, на някаква общност около продукта, около бизнеса е супер полезно и помага буквално без някакви супер големи допълнителни усилия хората да останат привързани към бранда. Защото, може би ще се изненадате, но повечето потребители не помнят кои са онлайн магазините, от които са си купили последните 5 поръчки, да речем, които са направили онлайн. Докато, ако като потребители си купим нещо и след това бизнеса ни покани в някаква група, където да споделя нещо интересно около продукта и ние влезем в тази група, шанса да запомним бранда е много, много по-голям. Ремаркетинг кампании. Тук съм скриншотнал малко технически неща, а именно данни от пиксела за последните 180 дни, в които хващаме всички купували от нас. Тоест, Facebook, да речем като пример, ни позволяват да таргетираме, т.е. да направим аудитория от всички клиенти, които са купили от нас, да речем в последните 6 месеца. Съответно, ние можем да напомняме на нашите клиенти, вече клиенти, за нови продукти, за специални промоции. И хубавото е, че когато имаме тая аудитория, можем да я достигнем с много малък бюджет. Ако имаме 2-3 хиляди продажби за последните 6 месеца и ги направим на аудитория, и ние с едни 2-3-5 долара можем да достигнем отново до тях, което е без пари, каже речи. Освен чрез пиксел, може да направим ремаркетинг аудитории от хора били на сайта ни, хора ангажирали се с страницата ни или имейл списъците, които сме събирали, но като цяло идеята е, че можем да напомняме на нашите клиенти чрез реклама, чрез ремаркетинг. Добре, добър customer service и support
Мисля, че няма да изненадам никой с това нещо, но отново много бизнеси имат това е на слабо място, не обгрижват достатъчно добре клиентите си, не ги подпомагат в процеса след като вече купят. Тоест, тук има една много голяма дупка и много често клиентите естествено не са доволни и не оставят добри отзиви. Докато ако бизнеса обърне внимание на клиента си след като вече е купил, това оставя едно много добро впечатление, той започва да препоръчва, започва да си купува отново, така нататък и нататък, така нататък и колелото да се завърти. Добре, тук може би ще видите отново, че има леко преплитане, т.е. в стратегия номер 1, която е за привличане на нови клиенти, имаше създаване на полезно съдържание, има го отново и за задържане на клиенти. Защо? Защото по този начин отново напомняме за нас. Бизнесът отново напомня за себе си, отново напомня на клиентите си под някаква форма, че те са там, че имат нови продукти, че имат нови услуги, че дават някаква добавена стойност. Тоест със създаването на съдържание достигаме не само до нови клиенти, но достигаме и до текущите ни клиенти, което съответно до голяма степен подпомага това те да се връщат отново и да купуват. Девето са персонализирани оферти за лоялни клиенти. Какво визирам тук? Повечето CRM системи на онлайн магазините или на бизнесите с услуги, които ползват някакви CRM системи, се знаят кои са им добрите клиенти. И когато знаят кои са им добрите клиенти, какъв е проблема днеска да вдигнат телефона и да кажат: имаме специално предложение за вас. Понеже видяхме, че сте си купили това и това и това, искаме да ви предложим това и това и това с еди си каква отстъпка, което е само за тях. Защо не? Връщаме ги отново. Отново, може да го направим по телефон, може да го направим по имейл, вариантите са всякакви. Тоест, бизнесите трябва да мислят в насока как да обгрижват лоялните си клиенти, как да обгрижват най-добрите си клиенти. Защото, предполагам, някои от вас са чували за правилото на Парето, а именно 20 на 80. Много често, много често при някои бизнеси 80% от оборота идва от 20% от клиентите. И ако знаем кои са тия 20% от клиентите ни, е хубаво да ги обгрижваме, е хубаво да ги задържаме, е хубаво да направим така, че те да се чувстват специални и да купуват отново от нас и да ни препоръчват. Така че персонализирани оферти работи супер. И 10-то. Имейл маркетинг. Отново в стратегия номер 1, която беше за привличане на нови клиенти, там го споменахме като инструмент, който подпомага потенциалните клиенти да ги превърнем в клиенти, в реални клиенти. Тук вече се говорим за следващото нещо, а именно хората, които вече са купували от даден бизнес, да започнат да получават имейли от бизнеса. Като имейлите отново, част от тях могат да бъдат продажбени, част от тях може да бъдат с някакви новини, с някакви статии, с някакво полезно съдържание, с нещо интересно, с нещо ново, с неща от нишата, от индустрията. Няма значение, хубаво е да се миксира, да се тестват различни неща, но имейл маркетинга е супер подценяван канал и аз последно време разбрах защо е подценяван канал. Не защото не работи добре, а защото просто повечето бизнеси много се фокусират върху нови клиенти. Нови клиенти, реклама, бюджети и така нататък, и не обгрижват текущите си под никаква форма. На бизнесите не им пука за това кои са техните клиенти, как те да останат доволни, само гледат следващия и така нататък. Докато всички тия тук стратегии в същината си е ето това, фокус върху полезността. Вече всичко тук са допълнителни неща, но ако бизнеса му пука за клиентите му, той ще направи всичко възможно те да са доволни, да са щастливи и по естествен начин те да му върнат тази стойност, като се купуват отново и като препоръчва. Така, един от тия инструменти е имейл маркетинга. Така, добре,
Това беше основната част от слайдовете, които съм подготвил. Та въпросът ми е как мислите, как би се отразило това на бизнесите, с които работите, ако започнат да го прилагат? Тоест, ако бизнесите, с които работите или вие във вашия бизнес, започнете да прилагате всичките, защо не, или голяма част от нещата, които днес споделих. Би ми било интересно да видя коментарите. Добре, сега искам да ви покажа някои цифри. Подгответе си, между другото, един калкулатор до вас. Искам вие да сметнете нещо. Така. Добре, какво обсъдихме днес по време на вебинара? Обсъдихме трите стълба на всеки един бизнес, а именно брой клиенти, марж и честота на покупка. Сега ще ви покажа един бонус, който така съм се кръстил аз, магията на натрупването. Няколко пъти ви споменах, че няма магии, няма хакове, няма тайни. Всичко е въпрос на натрупване, на подобрение, по-малко, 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 което изведнъж дава голяма, голяма стойност. Та въпросът ми е, знаете ли какъв ще бъде ръстът на един бизнес, ако подобрите всеки един от тези три стълба, с всяка една от тези три стратегии, която коментирахме, с само 10%. Тоест, вие сте експерт по дигитален маркетинг и сте се фокусирали върху Facebook рекламите. Обаче, сте гледали тази лекция, записали сте си част от нещата и почнете да консултирате бизнеса от среща. Абе, знаеш ли какво? Що не направиш това? Що не направиш това? Дай да ти помогна да направим това. И благодарение на вашите съвети, този бизнес подобри всеки един от тия стълбове на бизнеса с 10%. Сега ще ви го покажа нагледно. Дам за пример един бизнес, който има 100 клиента, 100 лева марж и честота на покупка един път. Това прави 10 000 лева. Нали така? Елементарен пример. Обаче, ако подобрим с само 10%, само 10% броя нови клиенти, средната стойност на покупка и съответно честотата на покупка на 1,1 на 110 и на 110, съвсем малко, 10%, как ви звучи, реалистично ли е, ако почнат бизнесите да прилагат част от тия неща, които днес коментирахме? И повечето от вас вероятно са си помислили, нали, че ръста ще бъде 10%, само че истината е, че той е над 30%. Тоест, 10% подобрение във всеки един от показатели, от показателите и ръст става над 30%. Какво би се случило, ако увеличим с по 20%? Тогава бизнеса расте с над 70%. Така че, моя въпрос към вас е, какво би се случило? Сметнете го вие, би ми било интересно да го напишете в чата. Умножете тия цифри и ми кажете колко би бил ръста на един бизнес, ако увеличи с 30% броя нови клиенти, с 30% средната стойност на покупка и с 30% честотата на покупката. Аз съм написал жокер какво ще се получи, но би ми било интересно дали някой ще го напише в чата точната цифра. И минавам към вашите въпроси. Да, всъщност може да влезем в онлайн калкулатор и да направим следното. 130 по 130 по 1.3. Ето виждате сами. Така че, ако работите с бизнес, с някой бизнес или за вашия бизнес и се чудите как да го удвоите буквално, може да му кажете: пич, дам ти сега един списък с 30 неща, и почваме едно по едно да ги чувъркаме и да работим по тях. По-малко, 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 по-малко. Ако ги подобрим всяко едно от тях с по 30%, бизнесът става повече от двоен. Защото виждате в първия пример, ето тук, 10 000, а тук цифрата е 21 970. Тоест,
повече от двойно увеличение на бизнеса. А, това беше от мен за днешната лекция. Сега съм тук за вашите въпроси, да погледна какво сте питали. Здравейте! Страхотна лекция. Аз имам следния въпрос. Как може платформата за електронна търговия да бъде оптимизирана за по-добри резултати, наклонена черта продажби? Само да напомня, кода за днес за Slido е SoftUni, така че ако има някой, който не го е въвел, може да го въведе. Добре. Ами, честно казвам, не съм сигурен дали разбирам много добре въпроса. Как може платформата за електронна търговия да бъде оптимизирана? Предполагам, че визирате платформата, на която е направен онлайн магазина. Това зависи от това каква е самата платформа. Ако е някакво готово SaaS решение, обикновено там не могат да бъдат променяни много неща. Ако е платформа, която сте направили с програмист, която е къстъм платформа, тогава може да обсъдите с него как можете да оптимизирате нещата. По принцип, добрите SEO специалисти и добрите conversion rate оптимизатори могат да ви дадат ценни съвети за това как да направите съответно онлайн магазина си по-добре конвертираш, как да бъде лесна навигацията, как да се случва лесно поръчката, т.е. да измерят потребителското поведение на вашия уебсайт и да споделят как да го подобрите. Като един мой съвет, всъщност като някакви съвети, става въпрос за онлайн магазин, сложете хубави описания, изтъкнете това какви са ползите, сложете ревюта, сложете гаранция, сложете хубави снимки, сложете видеа и много важно, направете процеса на покупка максимално бърз и лесен. Тоест, добавяне в количка, чекаут, завършване на поръчка. Без много излишни полета, без някакви сложноти и по възможност естествено сайта да работи максимално бързо. Това е нещо, което бих могъл да споделя в рамките на минутка. Какво мислите за навлизането на AI в дигиталния маркетинг? Със сигурност не съм човек, който може да ви сподели много за AI. Аз лично го ползвам, но не много, бих казал дори доста малко. Така че всъщност следващия въпрос е, ако може да споделите дали вие използвате AI инструменти. Честно казано, почти не ползвам. Почти не ползвам. Не казвам, че това е добре, напротив. Може би е мой пропуск до някъде. Не ползвам достатъчно много AI, но за мен изкуственият интелект е един ускорител, ако го ползваме правилно. Но за да го ползваме правилно, трябва да знаем основите. И тия неща тук, които ви споделих в презентацията, те са основите. AI е нещо, което може да ви помогне да надградите и да работите по-бързо, по-качествено. Но ако не работите в правилната посока и ако се загубите в дърветата, а не в гората, т.е. ако гледаме малките детайли, тогава дори да ползваме AI, пак няма да сме много добри продуктивни бизнес собственици или маркетинг експерти. Така че AI за мен е един усилвател, ако се ползва правилно, но не съм точен човек, който може да ви даде някакви, кой знае какви съвети в тая насока. Чувал съм добри отзиви за Midjourney, за другите софтуери не съм супер запознат. Какви са тенденциите в дигиталния маркетинг? Какво да очакваме? Ами, честно казано, не знам какви точно са тенденциите. Нещо, което забелязвам от нашия опит, е, че в момента видеосъдържанието тотално доминира, когато се говорим за създаване на съдържание или за създаване на добре конвертиращи реклами. Така че единият тренд, той не е нов, е, че видеята стават все по-важна част за всеки един бизнес. Друго, което мога да ви споделя като някаква новина, очаква се скоро да има TikTok реклами за България, така че това е нещо, което бихме могли да очакваме. Честно казано, всичко е супер динамично, нещата се сменят много бързо, така че нямам идея какво ще се случи, но предполагам, че в близките 2-3 години, поне за българския пазар, няма да има някакви супер огромни промени,
Да, изкуственият интелект със сигурност ще почне да взима така превес, ще става все по-важен, но това, което ще се случи е, че той няма да измести маркетинговите експерти, по-скоро ще подпомага тези, които го ползват правилно. И това, което ще се случи е, че добрите маркетинг експерти ще станат тези, които са добри в сферата на бизнеса. Така че, моя съвет е, специализирайте се в някоя област, но като цяло се обучавайте за неща, свързани с бизнеса. И другото е, че тенденциите са си тенденции. Трендовете са си трендове. Новите неща са си нови неща. Но има важни маркетинг принципи, бизнес принципи, които те работят от стотици, от десетки години и те няма да ги промени изкуственият интелект или новия тренд. Така че научете първо основите на маркетинга, научете основите на бизнеса, оттам нататък просто бъдете гъвкави и бъдете адаптивни, защото нещата ще се променят, факт, но основите са си основи. Много полезна лекция, супер, дано да е била полезна. Така, ако сме малък бизнес, какво препоръчвате? Да използваме дигитална агенция или да наемем вътрешен човек за постоянно? Ами, аз като собственик на дигитална агенция, може би ще съм леко пристрастен, но ако вземете човек на постоянен договор да работи при вас, вътрешен човек, първо, ако той е качествен специалист в сферата на дигиталния маркетинг, той ще иска много висока заплата, която не знам дали може да си позволите. Това е със сигурност. А второто нещо е, че ако наймете човек вътре в екипа си, той ще е експерт в една, максимум две от областите на много високо ниво. И всичките други неща може да поназнаева някои неща, но там няма да е експерт. Тоест, като пример, аз съм много добър във Facebook рекламите, като топ, нали, топ умение. На второ място ми е, да речем, Google Ads. Но, примерно, не правя банери. Не съм супер добър в дизайна на продажбени фони и така нататък. Но в нашата агенция, като екип, имаме дизайнери, имаме хора за видеа, имаме хора за всичко. Така че това, което се случва, е, че една агенция може да покрие доста по-добре нуждите ви. И обикновено на по-ниска цена. Така че, по мое мнение, дигитална агенция или няколко фрилансъри. Не е задължително да е агенция, може да бъдат няколко фрилансъри, които са си добри експерти в самата област. Така, благодаря за лекцията. Здравейте, обратната връзка е много ценна. Добре, ами, супер. Мога да почакам още малко, дали ще има други въпроси. Добре, мисля, че няма други въпроси, така че може би отиваме към привършване или не. Здравейте, когато продаваме продукти за здравето, визирам хранителни добавки на принципа на MLM. Какъв е вариантът за продажба на фуния, имайки предвид, че няма как да използваме директно бутона Купи? Можете да използвате бутона Купи, просто след като потребителя си е направил поръчка. Това, което може да направите, е вие да все едно да обработите поръчката и да се свържете с клиента и да му кажете: здравейте, обажда се еди си кой от еди си коя компания. Видях, че направихте поръчка, има обаче още няколко стъпки, които трябва да направим. И единия вариант е вие да влезете в сайта на вашата MLM компания, да поръчате продукта и да го изпратите към клиента. Тоест нещо като, то не е триъгълна логистика, но да речем. Или другия вариант е да му кажете: това, което може да направим сега, е, ако искате в последствие да си купувате отново, нека направим регистрация в официалния сайт на компанията. Ще може да ползвате следните привилегии, следващи отстъпки и така нататък. Така че отново може да бъде бутон с купи. Те все едно се завършват покупката на ниво продажба на фуния, но след това вие я дообработвате, така да го кажем.
Ние сме правили доста продажбени фуни за хора от MLM индустрията и по този начин се работи. Вече, нали, ако самата компания под някаква форма не го позволява, нали, може би не е адекватен вариант, но по този начин, който ви описах, е напълно окей. Здравейте, какво бихте препоръчал за сферите handmade и салони за красота? Има ли някаква специфика в тези две сфери? Ами, зависи като цяло handmade, ако си говорим за продукти и решите да направите онлайн магазин, мисля, че Facebook, Instagram рекламите биха ви дали добри резултати. Когато говорим за салони за красота, там вече говорим за бизнес сферата на услугите. Тоест, за хендмейд нещата вероятно ще гоним директни продажби, директни поръчки, докато за салона за красота бихме гонили потенциални клиенти, или иначе казано лидове. Тоест, ако вземем примера от първите слайдове за реклами, единият тип кампании са кампании за поръчки, другият тип кампании са кампании за лидове. И вероятно за салона за красота по-добре биха работили кампаниите за лидове, докато за хендмейд нещата биха работили добре реклами за поръчки, реклами за продажби. Друго, което със сигурност би дало добри резултати, особено за салона за красота, е да имате видеосъдържание, да споделяте отзиви от доволни клиенти, като цяло да се развиете социалните мрежи. Това, което забелязваме, е, че в тази сфера споделянето на съдържание наистина дава резултат, така че е нещо, към което може така да се насочите. Иначе някаква друга специфика не мисля, че има. И двете под някаква форма са така, бих казал, емоционални покупки. Обикновено таргета е жени, така че наблягайте на добро, хубаво визуално съдържание под формата на видеа или на хубави снимки. Здравейте, интересна ми стана стратегията с пакетните цени на продуктите. Как точно се случва ценообразуването на отделните продукти в пакета, така че да няма загуба в единичната стойност, печалба на продукта? Надявам се да я разбираем въпроса ми. Благодаря предварително. Ами, ценообразуването е една много сложна и обширна тема, така че може, нали, малко повече конкретика да ми дадете какви маржове имате, но каква е моята логика, не знам какво да взема за примера, но примерно, ако да речем, продавам тая чаша на 50 лева и маржа ми от нея е 30, т.е. имам 30 лева марж и срещу 20 лева реклама правя една продажба, т.е. 20 лева давам за реклама и печеля 10 лева от тая чаша. Тогава какъв е проблема вместо да печеля 10 лева да направя втората бройка или пакетното предложение да бъде мега атрактивно? Т.е. да направя двете чаши да бъдат в случая не 100 лева, а да бъдат, да речем, 75 лева. Тогава хем процента отстъпка е много атрактивен, за да може клиента да си купи повече от една бройка и съответно вие да спечелите повече. Та лично аз това, което препоръчвам и това, което правим за нашите бизнеси, понеже ние имаме и наши бизнеси, ние сме доста така дашни в отстъпките за 2 и за 3 броя, защото знаем, че оттам печелим повече. Така че колкото по-атрактивна е отстъпката, толкова по-добре. Естествено, зависи от бизнеса, зависи какви са продуктите, зависи какви са ви маржовете, но аз лично съм фен на това, за повече бройки да има добри отстъпки и хората да са стимулирани да купуват по няколко броя. Така че да, другото хубаво е да има поне 3 пакета, защото това, което много често се случва, е, че ако има 1 брой, 2 броя и 3 броя, много често хората си купуват 2 броя. Или иначе казано, средната оферта. Много често в различни бизнеси, когато има 3 различни предложения, се прави умишлено с цел... т.е. фокуса на бизнеса е да продаде средната оферта, като има една по-висока, да може тя да изглежда ниска спрямо нея.
а спрямо тази, която е пък на ниска цена, да изглежда, че е атрактивна като предложение, с добра отстъпка. Та, относно ценообразуването, ако ми дадете малко повече конкретика, бих могъл да съдействам, но като цяло индивидуално е за всеки бизнес и до някъде е въпрос на стратегия. Добре. Ще почакаме евентуално за още въпроси. Във връзка с предния ми въпрос за MLM, бих искала да попитам нещо относно продажбената фуния. Казахте, че е добре да даваме гаранция, но си мисля как точно бих могла да оформя секция гаранция за хранителните добавки. Каква да е стратегията? Да, добър въпрос. Вариант номер едно е, ако много силно вярвате в продукта си, да сложите съответно 7-дневна, 14-дневна, 30-дневна гаранция и ако клиента не е доволен от резултата, просто да го върне и вие да му върнете парите съответно. По принцип тия гръмки гаранции започнаха да бъдат слагани все по-често, защото истината е, че процента от потребители, които ще върнат продукт, е малък. Буквално е под 5%. Нали, невзетите пратки са едно, но взета пратка и след това върната е друго. И обикновено връщането на продукта го поема клиента, което означава, че той трябва първо да плати 6-7-8 лева за доставка обратно и второ трябва да отиде до офис на куриер, т.е. ще му отнеме някакво време и трябва да плати доставката обратно. Така че шанса е, че много голям процент от хората няма да им се занимава с това нещо. Вариант номер 2 за гаранцията е, че я давате, но има някакво условие. Тоест, хранителната добавка ще помогне, ще даде ефект, ако обаче на 100% прилагате тия неща. И по този начин клиента съответно под някаква форма е ангажиран да ги направи, и би могъл да върне продукта единствено ако ги е спазил, ако ги е направил, ако по някаква форма го докаже това нещо. Така че не се притесняйте да давате гаранция, тъй като пак казвам, процента на хора, които, особено ако не е нещо много скъпо, ако си купил добавка за 20, 30, 40, 50 лева, няма да ти се занимава да ходиш, да я връщаш и да даваш пари на куриер за връщането. Така че според мен не се притеснявай, опитай се да сложиш хубава атрактивна гаранция и съм сигурен, че процента от хора, които ще тръгнат да връщат е много-много малък. Просто защото повечето първо няма да им се занимава и второ няма да им се плаща пари за доставка. Иначе аз сега загледах малко по-конкретно. Как бих могла да оформя секция гаранция за хранителните добавки? Най-често това, което ние правим, е слагаме една такава иконка. Мисля, че я показах. Къде беше? Ето я. И обикновено слагаме някакъв надпис от сорта на толкова вярваме в нашите продукти, че ви даваме еди си колко дневна гаранция. Ако не сте доволни от резултатите, съответно може да ви върнем парите. Някъде сега, ако има някаква сериозна специфика, може с малки букви да се сложат и точните условия за връщането на парите и как точно представлява гаранцията. Но процент на хора, които ще направят това нещо, е много-много малък. Така че според мен на 100% го пробвайте.
Добре. Имаме още време, така че ако имате въпроси, съм на линия. Здравейте и благодаря за лекцията. Какво бихте препоръчали за информиране и привличане на нови клиенти в малка пицария, тип to go и поръчка за вкъщи с доставка? Много зависи в кой град. Ако сте в София е едно, т.е. ако сте в София, Варна, Пловдив е едно, ако сте в малък областен град е друго, ако сте в някой малък град е трето. Това, което бих дал като насока е, че това е бизнес, в който фокусът е връщащи се доволни клиенти. Така че аз лично, ако имах такъв бизнес или ако работех с такъв бизнес като клиент, бих консултирал в насока, че вероятно рекламата в началото би била по-скъпа от това да привлечем един клиент, обаче ако успеем да привлечем достатъчно клиенти, които да са достатъчно доволни, да започнат да се връщат, колелото в даден момент ще се завърти. Тоест, в началото вероятно цифрите няма да излизат много добре от към реклама, но в даден момент ако имате достатъчно доволни клиенти, те ще почнат да се връщат и нещата ще се получават. Иначе, какво бих препоръчал? Бих направил един сайт, който е... Всъщност зависи колко продукти имате, но нещо като малко онлайн магазинче, от което хората да могат да се поръчват евентуално с доставка за вкъщи. И след като веднъж си поръчат, бих ги вкарал в такава Viber група или такава Facebook група, бих ги призванявал, бих им пускал някакви допълнителни бонуси, т.е. бих си ги обгрижвал максимално много с цел те да се връщат отново. Така че това е такъв тип бизнес, който основно би трябвало да разчита на доволни клиенти. Давам пример. Аз лично в момента живея в малък град, преди живея в София, но ако си харесам някое място, откъдето да си купувам храна, обикновено си купувам оттам храна 3-4 пъти седмично, което означава да речем 10 пъти на месец. Така че е много важно да се сметнете клиентите, колко често идват при вас, за каква стойност купуват и да речем в рамките на няколко месеца колко ви е печалбата от един клиент. И ако знаете, че печалбата ви от един клиент средно е примерно 100 лева, измислям си, тогава вие спокойно може да инвестирате 20, 30, 50 лева за привличането на един клиент, тъй като знаете, че през времето той ще ви се възвърне. Тоест тук идва lifetime value. Само да погледна къде беше. Ето го lifetime value. Това е такъв бизнес, който трябва да разчитате на чести покупки от едни и същи хора, от доволни хора, които препоръчват. И ако можете под някаква форма да си сметнете един клиент колко често идва при вас, какъв оборот прави, каква печалба имате от него в рамките да речем на няколко месеца, тогава ще знаете колко може да инвестирате в реклама за привличане на клиенти. Иначе това, което би работило, Facebook реклами със сигурност би работило добре, някакви интересни видеа биха работили добре. Биха работили добре и снимки, които буквално да като ги видиш да ти се прияде. Е такъв тип съдържание. Така че да, добро визуално съдържание, снимки, видеа от процеса направен на храната, добри отзиви и всякакъв такъв тип неща. Ако сте в голям град, вероятно има и готово търсене, така че Google търсачката също е един добър вариант. Но като цяло социалните мрежи са по-подходящи. Нещо много важно, ако рекламирате в Facebook, Instagram, дори в Google, всъщност за Google е задължително, но ако рекламирате в Facebook и Instagram, задължително имайте уебсайт. Защото ако нямате уебсайт, тогава не може да пускате най-качествените възможни кампании, чисто като цели на кампанията.
Така че, дори да си мислите, че само с реклама е достатъчно, хубаво е да пускаме реклама, която води до сайт. Защото с кампании, които са за engagement, кампании за reach, всякакъв такъв тип неща, достигаме до потребители, които само лайкват, поделят, коментират, но не са купувачи. Когато обаче имаме уебсайт, дори да е на една страничка някакъв опростен, без кой знае какво по него, имаме сложен пиксел на него, имаме ивенти на пиксела, тогава ако пускаме кампании, може да достигаме до потенциалните купувачи. Така че, като някакви съвети, силно си направете сайт, бъдете активни в социалните мрежи, пускайте реклами и много сериозен фокус върху това клиентите ви да са доволни. Ако имате едно 100 доволни клиента, т.е. ако всеки месец докарвате едни 100 нови клиента и примерно 15-20 от тях са доволни, в даден момент колелото ще се завърти много-много стабилно. Това е до някъде плюса на локалните бизнеси, тъй като да, в началото е трудно, но след това започва бизнеса да върви по препоръки и, както се казва, от уста на уста и от доволни клиенти. Също за самата реклама може да направите нещо гръмко. В смисъл такъв 50% за първа поръчка. Или нещо от сорта. Нещо, което привлича внимание. Защото много често, като имаме добра оферта, цената ни за реклама, за привличане на клиент е по-ниска, отколкото като имаме стандартна оферта. И в края на деня излиза така, че то по-добре да дадем по-голяма отстъпка и с по-малко пари за рекламата привличаме клиенти, отколкото да имаме стандартна оферта, но да инвестираме повече пари за реклама. Така че някакви супер атрактивни предложения, които могат да бъдат от еди си колко до еди си колко часа, някакъв брутален процент отстъпка или огромен процент отстъпка за първа поръчка и всякакъв такъв тип неща. Друго, говорим се за онлайн, но като цяло за локален бизнес също тип флайери, плакати и всякакъв такъв тип неща са не лош вариант. Добре. Имаме по принцип още 15-тина минутки, така че късно стана, но ако има някой на линия с въпроси, съм и аз тук. Благодаря. Дано да е било полезно. Някой, ако сме пропуснали, но мисля, че не сме. Добре, нещо, ако се сетите, сега е момента. Здравейте! Благодаря за споделената информация. Имаме стартиращ бизнес за изработка на дървени рафтове и сувенири. В тази връзка, как смятате, че е най-добре да се достигат до потенциални клиенти? Онлайн реклама или физически базари или комбинация? Много добър въпрос. Тук разстоянието при мен е малко-малко, за да ви покажа нещо, но мисля, че ще ме разберете. Ако имаме един стол, в случая ето го един стол,
кое би било по-добре за него? Да имаме един крак, или да имаме два крака, или да имаме три крака, или четири. Та, моя отговор винаги е: разчитайте на максимално много канали за продажба. Да, винаги един или два от тях ще бъдат водещи, но когато имаме повече крака, на които да стъпи нашия бизнес, толкова по-устойчиви, толкова по-стабилни сме. Така че със сигурност пробвайте и онлайн реклама, пробвайте и физически базари. Вижте кое работи по-добре, натиснете повече там, но със сигурност не дейте да пренебрегвате едното вместо другото. Давам пример, онлайн рекламата кога се засили най-много? По време на COVID. Защо? Защото тогава много бизнеси, които бяха изцяло офлайн и разчитаха само на офлайн активности и на офлайн методи за привличане на клиенти, и когато ножът опре до кокала, както се казва, и нямаш друг избор, се сещаш, май трябваше да правя нещо и онлайн. Та, по същия начин, сега пък виждам, че много бизнеси пък са в обратното положение. Разчитат само на онлайн, само на реклама, само на лесното. Тоест, има как всичко да е автоматизирано, само с кампании, без да правим нищо. Та, моя съвет е със сигурност и двете. И физически базари, и онлайн реклама, и нещо много важно, което то не беше за този вебинар, но мислете винаги за стратегически партньорства. Тоест, всъщност не виждам нали колко хора са на линия, но ако сте собственици на бизнес, запишете следния въпрос. Кои други бизнеси вече работят или вече притежават моите идеални клиенти и не са ми конкуренти? Давам пример. Ако ние сме дигитална агенция и правим реклама, кои други бизнеси вече имат до голяма степен нашите идеални клиенти, но не са ни конкуренти? Такива могат да бъдат счетоводители за онлайн магазини и за онлайн бизнеси. Такива могат да бъдат разработчици на сайтове. Такива могат да бъдат бизнес консултанти. И ако аз си намеря няколко стратегически партньора, с които си менкаме, буквално си менкаме клиенти, то тогава е win-win. Така че помислете и вие какви стратегически партньори може да намерите и да си партнирате с тях и да не сте конкуренти един на друг, а напротив да сте си взаимно полезни. Та помислете и в тази насока. Добре. Аз съм в началото на създаването на Facebook, Instagram и продажбени фуни за MLM бизнеса с хранителни добавки. В случая продуктите на тази фирма са около 50 броя. Реално как е правилно да се направя сайт всички продукти и може би продажбени фуни за няколко от най-търсените продукти? Да, да. За мен това е най-доброто. Хубаво е да си имате уебсайт с всички продукти, хората да влизат, да ги гледат, да се разглеждат, но тези, които са най-търсени, тези, за които има най-много потенциал, съответно си ги направете на отделни целеви страници и правете кампании конкретно за тях. Така че, да, ако трябва да избирате с кое да стартирате, т.е. ако да речем нямате времето и бюджета за двете наведнъж, бих стартирал с това, което би ми вкарало веднага пари в джоба, т.е. може би лендинг страница за продукта, който смятате, че има най-много голям потенциал, след това за втория, за третия и след това сайта. Тоест малко изглежда отзад напред, но реално това е по-правилния начин. Можете ли да ми дадете някакви идеи за връщане на стари клиенти, т.е. клиенти, които вече не са ни клиенти по една или друга причина, която разбира се не е, че са недоволни от качеството на услугата? Ами, мога да. Дигнете телефона и се чуйте с тях. Чуйте се с тях, чуйте се с 10 клиента, такива стари ваши клиенти. Разпитайте ги за неща, свързани с услугата, която сте им предоставили. Питайте ги с какво друго може да сте им полезни. И след като се чуе, ако имате примерно база от 1000 такива стари клиента и чуете 10, 15, 20 от тях, ще ви дойдат идеи, ще ви дойдат джокери и ще помислите какво може да направите допълнително полезно за тях. Така че това е един добър съвет.
Добрия стар телефон все още работи супер, така че не го подценявайте. Нещо, което не споменах по време на презентацията, но ако искаме да сме успешни онлайн търговци, онлайн е все едно като допълнение към това да сме търговци. Така че не се страхувайте да продавате, не се страхувайте да се свързвате с клиентите си. Реално те са като златна мина за идеи, като златна мина за препоръки. Така че чуйте се с тях. Вижте в момента каква е ситуацията. Нали сега малко говоря прекалено общо, тъй като не знам каква точно е услугата, но винаги чуването с стари клиенти е много добър вариант. Благодаря, слушах с интерес. Аз нищо не разбирам от маркетинг, но много искам да се науча. Имам салон за красота и се опитвам да си помагам, ако успявам да се науча. Хубава вечер на всички. Супер, доста често имаме запитвания от салони за красота. Ако трябва да съм честен, повечето от тях са нерешителни, повечето от тях не работят сериозно върху маркетинга си и това е възможност. Тоест там, където конкуренцията не е супер активна, не работи активно, не инвестира в реклама, не създава достатъчно съдържание, това означава, че ако вие почнете, вероятно скоро ще сте доста пред тях. Така че салоните за красота са един супер бизнес, дългосрочен бизнес, бизнес, в който клиентите оставят немалко пари, доколкото знам, така че не се страхувайте да маркетирате стабилно. Особено бизнес, в които поначало са такива бизнеси, че клиентите идват многократно и продуктите и услугите са на немалка стойност, това е супер. Вие тогава може да инвестирате много усилия и много бюджети за привличането на клиенти, което е супер. Когато обаче е бизнес, нали, който си купуваш нещо и след това трудно клиента по естествен път би се върнал, е много по-сложно, докато салоните за красота не са такъв бизнес. Така че, според мен, действайте смело. Намерете си, ако трябва някоя агенция, която ви допада, някой човек, който се занимава с маркетинг, направете си няколко консултации, изберете 2-3 неща, с които може да стартирате, вижте кое работи при вас и действайте стабилно. Просто е бизнес много потенциал и аз честно казвам съм леко учуден защо толкова малко салони за красота рекламират активно. Добре, имаме още около 5 минутки. Добре, чакаме още малко. Във връзка с предния ми въпрос за MLM и бутон купи, реално технически самата страница за покупка трябва да бъде оформена различно, което евентуално би могло да смути клиента и той да се откаже от покупката. Как смятате? Не знам защо страницата трябва да бъде оформена различно. Не мисля, че разбирам напълно въпроса. Това, което може би имате предвид е, че от една лендинг страница трябва после да отиде на официалния сайт на фирмата, но бутона купи може да се е напълно в цветовете на бранда, да се е напълно окей направен. Не виждам казус там. Самата страница за покупка трябва да бъде оформена различно.
Да, не разбирам напълно въпроса, но честно казвам, не виждам казус. Прави се стандартна продажба на страница, на нея си има бутон купи, след това има чекаут и просто ако трябва да поръчате продукта от официалния сайт на компанията, го правите вие или помагате на клиента да го направи той. Долу-горе е това. Да, ами да, просто процесът става малко по-дълъг, но със съдействие от вас клиентите биха могли да го направят. Здравейте, как бих могъл да привлека клиенти от друг онлайн магазин? Ами като предлагате по-добри оферти от тях и като имате по-добри реклами от тях. Ако сте така, ако питате този въпрос на база това за стратегическите партньорства, ако те са ви директен конкурент, не е много постижимо. Ако обаче са от сходна ниша, но не директен конкурент, винаги може да направите контакт с тях и да питате как бихте могли да си партнирате. Пак няма, нали, конкретика за да дам точен отговор, но ако е конкурентен магазин, не можете да таргетирате точно тях, т.е. няма такива хакове във Facebook да таргетираме клиентите на друг магазин. Ако обаче визирате друг онлайн магазин, който обслужва вашата аудитория, можете да се свържете с онлайн магазина и да помислите варианти за партниране. Но да, няма такава опция, която е примерно с Facebook или с Google да таргетираме хора, които са купили от друг онлайн магазин. Ако въпросът е, нали, в тая посока. Понеже не съм сигурен дали правилно го разбирам. Добре. 3 минутки остават. Така че последни въпроси. Ако има. Добре, чакаме още малко и мисля, че отиваме към привършване. Добре, мисля, че няма повече въпроси. Надявам се да ви е харесало. Надявам се да ви е било полезно. Така че надявам се и за напред да се виждаме. И след малко спирам излъчването. Ако няма последни въпроси. Добре, ами мисля, че това беше за днес. Чао от мен, желая успех на всички и до нови срещи.